Нарича съм Кинков и това е моята кандидатура за един правец сървър, който не му вземе от. Тук ще покажа моята къща и това, което съм направил за нея. Първо това е моето куче, картофчо, злобен, не го пускам, само в специален случай. Това са моите тикви фенери, да осветяват и да изглежда готино. Ето ме е кухнята, печките, мивката и храната. Естествено компютъра, дето сега стои във VBOX. Неговото ми портала за недъра. Няма нищо в пречествите. И фермата ми. Както виждате, това е покрива. Това е малко нещо, но не съм добър строител, но се старая доста се старая да строя и дано ме приемете. И това беше от мене, къщата ми, всичко, което съм направил. И да, както да, заради къщата на King of 15. Да, винаги съм дружелюбен съм и вече попълнен съм кандидатурата. И кажи чао, Куджо, картофчо, картофчо, чао.